лъзна и захапа. Вие добре ли сте? Аз ли? Да. Слава Богу. Как стана тази беда? Лъзна се и така стана. Сам ли бяхте в колата? Да. За къде пътувахте? За баните. Някой препречи ли? Няма да ми препречи, лъзна се той. И аз не карах и бързо. Най-много 70 да съм бил. Добре ли се така? Добре съм. Нямам ударам, няма нищо. Късмет. И как беше, като имаш късмет, на първо май едиш пердах. Как се казвате? Делчо Тенев. Откъде сте ви? Иначе съм от Долно Бряско, ма Хавко живее много години. Каква кола е? Ауди. Имате ли телефон на някакъв път на полускората? Може ли да го сложиш? Аз... Не, преди по-хубаво, защото иначе да го насочиш на някъде. Добре, чакай, Ще гледаш ли? Добре, той сме С книжка за как ще стане работата? трябва да питаш полицай, да, съм.